Господин председател, само преди няколко дни видяхме един от депутатите на ППДБ с едни жестове, в които остана впечатление, че шмърка някакви субстанции по време на заседание. Той го е пял и друг път това нещо, че нищо ефтино не се шмърка тук. Но пък сега за пореден път наблюдаваме и чуваме един човек с съмнителна лична хигиена, миришеш периодично на алкохол, да крещи неадекватно и да вие като... Айде, няма да ставам циничен за какво. Но не е нормално да имаме толкова рано сутрин пияни народни представители, пък други другирани. Затова моля да помислите над възможността да въведем контрол с дрегер и за наркотици, като ще направим конкретното предложение. Това ще е всеки един депутат да си го поеме като разход, но не е адекватно лицето Манол Пейков да влиза пиян, а пък някой друг другиран в залата и да крещи толкова неадекватно. Отделно, че и не къпано отново. Да поканим госпожа Момчилова за първа точка. Господин Георгиев, процедура. Спояте. Господин председател, процедурата ми е продължение на казаното от Цончо Ганев. Не е нормално и не е редно да показвате такива фрапиращи двойни стандарти или въобще липса на стандарти. Многократно сте правили за изключително дребни неща забележки към групата на Възраждане. Сега Манол Пейков отзад, вие грохти, издаване членоразделни звуци и вие дори устна забележка не му правите. А е редно да му направите и да понесе малко отговорност за безобразното си държание, за това, че издаване членоразделни звуци, за това, че не е адекватен, не знае къде се намира, може би. Припомнете му къде се намира, че тук е Народното събрание, да почне да се държи малко по-уважително към институцията и да бъде малко по-адекватен. Ако има нужда отново квесторите да го изведат от залата, докато да подиша малко въздух, да се освести и тогава да влезе отново. Но вашето поведение също е укоримо, защото не правите забележки на представители на сглобката или на разглобката, без значение. Това нещо трябва да спре. Не може лицето Манол Пейков така да грохти, да издава нечленоразделни звуци. Най-малкото не е приятно за хората, които гледат. Благодаря. Заповядайте за лично обяснение. Както винаги крадеца вика, дръжте крадеца. Господин Ганев, на който лично от Русия му изпращат всеки ден за намазване специален крем от тестис на уссурийски тигър и шлемник байкалски, говори за хигиената на другите. И човек, който спи с шапчица, понеже доставката на лекарствата от Русия идва веднъж на две седмици по обясними причини. Господа, спрете, приключи, вашата игра приключи. Спрете с инсинуациите. Желая ви много щастие и успехи в бъдещите ви начинания. Колеги, ще прекъсна за 10 минути, за да се успокоят страстите от крайно хумористични до драматично неприятни.